отговорността да водя този, може би, най-сложен панел от днешната конференция, защото в него ще говорим по теми, които са свързани и изглежда свързани, но всяка една от тях е много голяма и може да бъде тема не на панела, на конференция. Това е културно-историческото наследство, околната среда и природата и туризма и възможностите за развитие на туристически продукти и туризъм в региона на Запад от София. Може би вие бяхте свидетели на предходните панели, които бяха водени от страхотни журналисти. Аз не съм такъв. Може би причината да ме покани Деси да вода този панел е факта, че разбира се, че съм от Перник, защото Перник е лайтмотива на днешната конференция и хората от Перник, които излизат пред вас на сцената. Но всъщност съм едновременно и родово, и семейно свързан с целият този регион, започвайки от най-западната част на Вискярска планината, стигайки до Перник. Едновременно съм завършил история и всъщност краеведството и културно-историческото наследство конкретно на тази част от страната винаги са ми били интересни и се занимавам с комуникации, пък отделно на ръка са ми планинар и Вискярска планина всъщност е тази, която малко хора познават, пък аз съм я обхождал надлъж на шир още от дете, като последно, когато я обходих преди няколко месеца, даже направих цял преход от моето село Пищане, което е в западния край, до през цялото е било, до Ръсник в началото и. Та може би това ме свързва. Не, първо да си представя гостите и след това ще седна. Тук да започнем с госпожа Десислава Михалкова, която е от Министерството на туризма, с доцент Йордан Кошев от БАН, с господин Александър Ненов, който е заместник кмет на община Костинброд, с Александър Пенев, който е от... Антон, извинявам се. Това ми е големия проблем, че бъркам имена и затова стоя към това и пак ги бъркам. Антон Пенев, който е от община София, дирекция туризъм, с Филип Златев, който се занимава с това да прави веломаршрути в тази наша хубава планина и регион. И с Веселин Денев, който всъщност е природозащитник и беше съществена част от борбата на божурчани с опитите за проучване за злато. Това, което свързва цялата конференция до този момент, са няколко ключови думи. Едната, разбира се, е стратегия. Чухме от президента до последния панел. Другата е свързаност и третата е злато. И всъщност голямото послание е, че златото на този регион всъщност не е под земята или не е в неговите природни богатства, които безспорно ги има, а в едни други по-особени неща. Някои наистина са, за съжаление, са под земята. Надяваме се да си намерят добри археолози, които да ги разкрият и да ги покажат правилно на света, но така или иначе става въпрос за природа, за култура, за история, за наследство. И за да поставим все пак този регион на картата, защото ние много говорихме за него, но да обхванеме цялото това пространство, което включва не просто Вискярска планина, а целият регион на Запад от София, в който е отворен чак всъщност до Ниш, ако трябва да сме съвсем конкретни. Ще започна с доцент Кошев, да не бъркам пак името, който ще ни даде малко контекст за това какво ние имаме. За поканата на госпожа Василева. Аз също може би да се представя само с 2-3 думи. Работя в Института по биоразнообразие. Иначе съм прекарал по-голямата част от съзнателния си живот в Люлин, в Връбница. Сега съм в община Божурище. Иначе съм учил в Костинброд и от 20 години изследвам не само цяла България, но и западната част на страната, от Драгоманското блато, от Домировско блато,
в момента и територията на община Божурище. За този регион в биологично отношение, биогеографско отношение се нарича Централна Западна България. Има много ценна природа, най-вече с това са карстовите блата, за които всички знаем, Драгоманското и Радомировското блато. Планината Вискяр също основна част, като един гръбнак се явява, който свързва, разделя региона на две части, северна, нали, до билото на Стара планина и на юг Брезник и Трън. Целият район е с много запазена природа, което, нали, като изключиме някои големи индустриални центрове, като Перник, другата част е с много запазена природа, която може да служи за развитие на туризъм. Бих акцентирал върху, нали, водните обекти, които привличат много голямо количество птици, голямо биоразнообразие, което привлича много бърдвотчери. Сега е модернен този вид туризъм, или пък фотография на птици също. Това мога да кажа за момента. Да. Добре, благодаря. Сега ще прехвърлим топката към с тези имена, към госпожа Михайлкова, която ще ни даде малко повече контекст за туризма и за това какъв е потенциал и какви стратегии имаме за неговото развитие в България, които, за съжаление, не винаги май добре спазваме. Добър ден, дами и господа. Първо, огромни благодарности за поканата, за участие в тази конференция. За мен е чест и удоволствие да бъда тук. Не само защото за Министерство на туризма устойчивото развитие на туризма е основен и най-важен приоритет, а защото и аз съм от Перник и вече 30 години устойчивото регионално развитие и изобщо развитието на туризма ми е лична кауза. Приготвила съм ви съвсем набързо, искам да ви покажа няколко цифри за да подкрепа на моята теза. Изключително много благодаря на предходните панелисти за, пак ще се повтори, изключително интересните представяния, тезите и всичко, което споделиха. Много полезна конференция и надявам се да има и полезни резултати и последствия от нея. Туризма е изключително крехък сектор. Последните няколко години показаха, че по какъв безпрецедентен начин той беше повлиян от пандемията от COVID, продължава да бъде повлиян от всички конфликти, които се случват в Украина, в Близкия изток, загубихме ключови пазари. Приготвила съм ви няколко съвсем накратко цифри, които искам да ви покажа, за да покажа контекста, в който се развива туризм и в който се развиват общините на запад от София. От почти 10% дял в брутния вътрешен продукт преди пандемията, по време на пандемията приноса на туризма падна до 4% и за наша голяма радост, много бързо ние бяхме едни от отличниците в Европа, които успяха бързо да се възстановят. Вече почти 7% е делът на туризма в БВП. Много бързо се възстановява и заетостта, не толкова бързо, колкото ни се иска, защото по време на COVID бяха туристическите предприятия бяха едни от най-силно повлияните, най-много затворени предприятия и това си даде своите отражения. В момента туризма дава работа на около 283 000 души. Много добре се възстановяват и броя на нашите туристи. Вече можем да се похвалим не само, че имаме по-голям ръст на туризма спрямо миналата година, за тази година, вече имаме по-висок ръст с 9%, по-висок от този, който е преди пандемията, което също е много радващо. Това показва, че туристическия сектор се развива добре, но моята теза е, че може да се развива още по-добре, защото имаме един изключителен потенциал, който не сме реализирали. И след мъничко ще ви го покажа. Това са съвсем кратки данни, сравнения с регистрациите за периода януари-август. 2019 са първите три колони, 2023 година и 2024 година, като първата колона е общия брой
регистрации и вторите са българи, чужденци. Ако може следващия слайд. Това са нашите основни пазари. COVID значително промени структурата на нашите туристи и след като загубихме пазари като Русия, Украина, Беларус, сега загубихме и Израел, основните наши туристи са българите. Това е изключително радващо от една страна, защото българите са много претенциозни туристи и това, че те избират да останат в България, може само да ни радва. Освен това, данните ни показват, че българите предприемат по няколко пътувания годишно. Въпреки средния кратък престой, предприемат по няколко пътувания годишно в територията на страната. Може ли следващия слайд, ако обичате? Това са нашите основни външни пазари, както виждате Румъния, Полша, Германия, Обединеното кралство, Чешка република. Това, което обаче има какво да наваксваме в областта на туризма е изключително средната продължителност на престоя, кратка средна продължителност. Данните на НСИ показват, че това са 2,5 нощувки за българи и 4 за чужденци. По Черноморието, разбира се, продължителността е малко по-дълга, това е осреднената за страната стойност, но данните на Световната туристическа организация показват, че средната продължителност в световен мащаб на престоя на един турист е между 7 и 10 нощувки. Тоест имаме изключително много върху какво да работим. Приходите от чуждестранни туристи растат и те са над 5,5 милиарда за периода януари-август, което е също много радващо. За мен основният показател, който трябва да следим в областта на туризма, не е как ни се увеличава броя на туристите, а как се увеличават приходите от един турист. Каква добавена стойност печелим от един турист, който е останал в България. За да се увеличава тази стойност, трябва да му предложим качествени и добри услуги, които той да потреби, за да има добавена стойност от неговия престой. Може следващия. Това са данни как се развива туризма на запад от София. Тези данни са много ориентировъчни, защото, за съжаление, поради опасност от индивидуализиране на данните, Закона за статистиката ни забранява да предоставяме конкретни информации, когато броя на нощувките са по-малко от определена стойност. Идеята да представя тези данни беше да покажа, че региона на запад от София, който заедно с столична община попада в територията на Организация за управление на Софийски туристически район, има изключително голяма диспропорция в развитието си. Имаме един изключително добър пример за това как се развива София като туристическа дестинация, за което ще говори господин Пенев. И се радваме на все повече туристи в София, сблъскваме се с огромни групи туристи всеки ден в центъра на София, за което той ще ви разкаже. Но за сметка на това пък, нашите общини, които притежават прекрасни ресурси, всички общини на запад от София, все още имат значителен неизползван потенциал. Аз не бих го квалифицирала като недостатък, а по-скоро като възможност, защото една от теориите за качеството е да правим нещата правилно от първия път. Тоест, имаме шанса да започнем да правим нещата правилно и да ги правим по най-добрия начин. Ако може следващия. Тук ще пропуснем този слайд, защото ще оставя господин Пенев да разкаже повече за него. Само искам да кажа, че за общините на запад от София, данните ни показват, че основно българските туристи в момента са основния ни пазар. Да речем, между 70 и 90% от туристите са българи. Как можем да увеличим престоя, как можем да привлечем повече туристи в общините на запад от София? Господин Асенов каза три ключови думи. Моите три ключови думи са стратегия, качество и заедно. Стратегия трябва да имаме изключително ясно виждане за това какво искаме и какво е реалистично да постигнем. Запозната съм с плановете за интегрирано развитие на всички общини в региона и на повечето в страната. Също така и с стратегиите за развитие на районите. Прави впечатление вътре, че има
абсолютна яснота за това с какви ресурси разполагаме. На моменти имаме малко свръхочаквания за това какво можем да постигнем. Но не е лошо да си поставяме по-високи цели. Онзи ден четох в медиите статия, че Китай е построил първата си магистрала от 158 км без участието на хора, само с изкуствен, с роботи. Отделно, един от най-високите мостове в света. Отделно, че е постигнал влак, който се движи ще се движи със скорост около 1000 км в час, т.е. може да постигнат такава скорост. Т.е. Китай отдавна е в бъдещето. За да постигнем каквото и да е, наистина трябва да мислим в измеренията на абсолютната реалност и 20 години напред. Защото ресурсите са ни изключително ограничени, много, много ограничени и с тези ограничени ресурси трябва да си поставяме такива цели, че да постигнем максимални резултати и максимално добавена стойност. Ако може следващия слайд. Така, направила съм, това е първата ми думичка стратегия. Тук съм направила извадка от едно проучване, което прави Министерство на туризма за това какво търсят българските туристи, какво са практикували приоритетно през последните 2 години. Както виждате, общините на Запад от София идеално могат да се впишат в това. Тоест, това, което ние можем да предложим, нашите общини могат да предложат, се търси от нашите туристи. Това са екскурзии до природни забележителности сред природата, градски екскурзии, планина, екотуризъм, селски туризъм, културен туризъм. Втората дума, която исках да подчертая, е заедно. Малкият среден престой ни показва, че нашите туристи не намират причини да останат по-дълго време. Те могат да останат по-дълго време, ако се обединят усилията на всички заинтересовани общини, ако се обединят усилията на организациите в областта на туризма и се предложат продукти, маршрути, които да накарат туристите да останат по-дълго в региона. Това, че, например, нощуват в Банкя, не означава, че не могат да посещават няколко обекта в Трън, примерно в Драгоманското блато или други интересни обекти в региона. Това, за което трябва да мислим заедно, е как да изградим необходимата инфраструктура, защото нашите проучвания показват, че това е един от основните ни проблеми. Може ли следващия слайд? Това са факторите, които влияят основно върху развитието на туризма. Данните са от междинна оценка на националната стратегия, която финализирахме тази междинна оценка през март тази година. Като основни фактори, които са трудности и предизвикателства пред бизнеса, в които трябва да се слушаме и да търсим разрешение на тези проблеми, бизнеса ни казва, че това са били външните фактори COVID, военните конфликти и инфлационните процеси, на които трудно можем да повлияем. Но вътрешните фактори са сезонния характер, транспортната достъпност и инфраструктура, недостатъчна кадрова обезпеченост и недостатъчна популяризация на дестинацията. Нелоялната конкуренция също, но не в такава голяма степен. Следващия слайд, ако обичате. Следващия. На този слайд съм се опитала да систематизирам основните фактори, които според мен са критични за успешното развитие на туризма. Първо и много важно да опазваме ресурсите и да се опитаме да не надминаваме капацитета на натоварване на тези ресурси. В нашия регион можем това да го постигнем. Стратегическото планиране, посочих вече неговата важност, разработване на разнообразни туристически продукти и познаване на клиентите, мониторинг и контрол на въздействията, специфична посетителска инфраструктура и управление, прилагане на най-новите технологии и иновации в полза на опазване на природата и осигуряване на най-добро преживяване на туристите. Ноу-хау, политика на държавните, регионалните и местните власти и много важно, създаване на положително отношение на населението. Това, което не се вижда най-долу на слайда, е това, което бих искала специално да акцентирам, качеството. Качество във всеки детайл.
Това означава да мислим изпреварващо, да представим на нашите гости иновативни продукти, да прилагаме най-новите достижения на технологиите, на иновации в качество, в иновации на продуктите, услугите и процесите в областта на туризма. Другото, което е много важно, да мислим в контекста на устойчивото развитие, т.е. как да бъдем енергийно, ресурсно ефективни, така че да бъдем конкурентно способни. Може ли следващия слайд? Това няма да се спирам подробно, само съм оставила, включила съм тази информация за стратегическия документ на Европейския съюз «Път за преход в туризма». Това е апел към всички, които решават как ще се развива туристическия сектор в бъдеще. Това са основните приоритети, които Европа си е поставила, за да постигне качествено и устойчиво развитие на туризма. И е добре, когато взимаме каквито и да е решения, да се съобразяваме с този контекст, защото той ще ни гарантира нашата конкурентна способност. Благодаря ви. Благодаря ви. Ще се върнем пак към тези вашите думи, като всъщност моята и тази от конференцията свързаност и вашата заедно в контекста на това, което си говорим, са едно и също, нещо. Сега ще видим няколко слайда от господин Пенев, който ще ни покаже София как се развива и на фона на това развитие, след това ще поговорим и за дисбалансите и за развитието на туризма в другите общини. Благодаря ви. Благодаря за поканата да бъда тук днес. Сега, аз не съм от Перник, не съм израснал в Люлин, нямам нищо общо с Вискяр планина, но имам друг кост в ръката държа. Пернишки жилет съм, така че нещата са малко по-сериозни от това, което си мислите, защото не лесно се става пернишки зет. Нали, лесно е си от Перник, но пернишки зет е доста по-сериозно. След тази напоителна презентация от госпожа Михалкова, аз много малко неща ми остава да ви кажа, но ще спробвам така да ви заинтегрувам с някакво неща. Хареса ми думата заедно, аз се изповядвам, разбира се, много. Аз добавям думата, задрасвам думата стратегия, защото за мен е аман от стратегии. Казвам го най-искрено, въпреки че съм писал и такива. Малко за себе си, може би над 15 години в сектор туризъм. До преди една година бях с част от Столична община. А в момента съм качеството си на директор от Общинско предприятие туризъм, което е част от Столична община, но все пак се отделна инфраструктура. Структура. Това е от горе-долу 5 месеца. Та политиките в туризма на Столична община от поне 4 години, така се опитваме да движим в някаква посока. Ще използвам думата комуникация и малко референция от това, което госпожа Михалко каза, искам да ви върна. Всъщност не знам дали знаете, аз малко ще го покажем. Красиво е, да, може да го ставите. В България всъщност разделена, поправете ме само да не бъркам, но 9 туристически района, така ли е 9, един от които между другото е Софийски туристически район. Ако ви изброя кои са участниците в него, няма да ми стигне сигурно днеска, но това са Бобов дол, Божурище, Ботевград, Брезник, Годеч, значи от Елимпелин до Трън и от Ботевград, Елимпелин, Трън, Етрополе, Кюстендил, горе-долу, за да си представите. Това е Софийски туристически район, абсолютно мъртвороден и в момента абсолютно не функционираш, за съжаление го казвам това цялото нещо. Наша работа е да го съживим. Да. И само с обединените усилия, според мен, можем да получим достатъчно дигитално представен маркетинг на региона. Сега, аз ще ви разочаровам, но съгласен съм с това, което казвате, но ще ви разочаровам за възстановяване, защото всъщност аз не вярвам в едно прекрасно райониране, в което София трябва да бъде изключено категорично, защото София също отнема цялото внимание към този регион, особено дори с наименуванието си. София има ресурса и финансите да се позиционира абсолютно самостоятелно, без да бъде част от този регион. Напротив, обръщам нещо, което е точно обратното. Всъщност София е най-големият пазар на всички тези, тези дестинации, които аз изброих в момента. Всъщност жителите на столицата сме онези, които можем и следва да потребяваме нашия район преди всичко. Защото видяхме 11 000 нощувки в Перник, другите са в някаква горе-долу статическа грешка на Столична община. Това,
е така, но не и обратното. Защото това, което направихме и в Министерството, нали, с маркетингови и комуникационни стратегии на тези райони, те отнемат 70-80% отвътре от инфраструктурата, от вниманието, насочено към столицата, която всъщност има най-големия ресурс, докато другите общини нямат такъв ресурс, съответно това им пречи. Сега ще ви покажа малко неща от София. Обръщам тук, има хора от, от съседни общини, ще дам малко контекст, защо ви показвам подобни неща. Всъщност започнахме една програма Опознай София, тя е насочена между другото към създаване на отношение към София като място, за в което ние израстваме, живеем. За някои, които живеят или използват София като спалня, това е може би късно, нали? Особено такива на по-голяма възраст, но за някои от нашите деца, говоря за предучилищна група, училища, това е изключително важно. Липсва ми периода, в който София всъщност, в София се сложиха много деца. Не знам, все по-малко ги забелязваме, децата в София. Имаме такива проблеми, така че съветвам всяко съседна община да свържи с нас, ако иска по някакъв начин да му съдействаме. Децата на Костинброд, на Божурище, на Трън, без значение, да дойдат тук и ние да поемем по някаква форма организация, да ги запознаем с столица. Все повече се натъквам на моменти, в които баща съм на две деца, изкараме децата извън София, водим ги по ферми за щрауси, фабрики за какао и шоколади, всякакви други неща. А нашите деца не познават местата, в които израстват. И това е все по-тъжно. Учат предмети, половината децата, които могат да видят всъщност са в столицата, те въобще не се сблъскват с тях. Тоест учим история, имаме ним, имаме други музеи, учиме човек и природа, учим човек, не посещаваме неща, които могат да бъдат полезни. И това все повече ме фрустрира. Това е една от нещата, поради които сме направили тези програми за децата на София, ако можем да ги наречем, свързани с посещение в централна градска част на този етап. Надявам се скоро да може да предложим и Витоша. Това е само кратен контекст. Това е нещо, което започваме, но това ще го пропуснем, че не е много. То е интересно в познанието на дестинацията, за да разберете. Много от нас, които обитаваме столицата, всъщност не познаваме столицата. И ако сега направим така една бърза анкетка между вас и ви задавам въпроса колко от вас са влизали в музея на история за София, ще разберем, че половината всъщност не са били в него. Вероятно. Всъщност в София това може би ще се окажат може би над 70%. Да, може би ние трябва да променим вътре експозиция, начин по който интегрираме тези експозиции, но това не ни прави. Така че всяка събота организираме безплатна пешеходна обиколка. Това е чисто и като граждани може да го знаете. Всяка събота безплатна пешеходна обиколка, която да ви запознаем с София. Всеки от нези от вас, които не се посещавали под формата на един турист. Тръгваме от гробницата на Батенберг, нещо супер непопулярно, и свършваме на музея на София. Близо 2 часа ходим през места, които междуто всеки ден минавате и не подозирате всъщност по какво минавате. Може ли само следващия? Така. Това са децата, няколко вече групи направихме. Давайте следващия слайд тук да не така. Така, ето, примерно, това са децата на София. Съвсем скоро, заедно с Българския туристически съюз, организирахме масов похов до Черни връх. Над 600 деца. Не мога да ви опиша всъщност цялото това нещо. 12 автобуса, Александър, каква организация и какъв всъщност заряд да цялото нещо. Качване до Черни връх и така нататък. Давайте следващия слайд. Нещо, с което, сега ще се похваля, извинете, ама беше много голям проект, нали, искам да ви го кажа. Ще имаме нов информационен център. Поставихме един ретро трамвай буквално до вляво джамията. Беше много интересен проект. Не е толкова просто, колкото изглежда така на картинки. Е много хубав, но беше доста сериозен. Съвсем скоро ще отвори и за туристи. Част от информационната услуга на София и Столична община. Тук е още в трамкар, докато стоеше и го пазиха хората. Следващ слайд. Ще имаме скоро информационен център на летище София. И така, давайте нататък, тук е малко неинтересни неща. Давайте нататък. Така, това е може би нещо. Дайте се нататък. Също като не се вижда, но ние, Министерството на туризма, имаме доста добра, тук може ще стане микрофония, доста добра системка, която се казва ЕСТИ, Единна система за туристическа информация. На база на нея, всъщност, ние с нея работим, аз поне в Столична община от 2021 година се базирам само на нея. Днес и съм сложил големия черен фулмастер, червен, и съм ги задраскал. Не ми носят стойност, която искам да постигна, особено където на София имаме близо 4000 Airbnb-та, които днес и така или иначе не брои. Места по 10 места за нас не са интересни. И така.
Това са туристите. Госпожа Михалкова загатна, я малко близо, това е до октомври, до 1, до 30 септември тази година, малко над 930 000 туристи са посетили София. Това е част от този актив, който ние можем да изкараме и извън София, т.е. те идват в София, но това е онази възможност, която ние също разполагаме при добра заедност и комуникация, да можем да ги насочваме. Това са основните емитриращи пазари за София, вижте ги, те няма голяма разлика според мен от национално ниво. Израел все още е в топ 10, въпреки сега ще видим леките спадове. Ние виждаме едно развитие на Китай, близо 100%, но тук сега това изглежда така новина, ама не е много голяма новина. Те от 5000 станали 10 000, затова са 100%. Но другите така, особено Испания и Италия, доста голям интерес. Сега, госпожо Михалко, аз да ви кажа съвсем искрено с вас. Аз не си представям тук през нас да хвърчат такива влакове с по 1000 км, просто нямаме такава инфраструктура в тази дестинация. Нали? Искам да се запазим малко по-натуралното в България. Да, използваме технологиите, но за магистратите съм напълно съгласен. Може би трябва да построим вече Хемус с роботи, защото иначе друга надежда не виждам аз. Нали? Но виждате, примерно Израел и Русия, правилно отбелязахте, нали, че имаме спадове в тези пазари, те са ясно изразени. Все повече мъже посещават столицата и все по-малко жени. Да, 60% на 40%. Защо? Нали, тук търсим някаква корелация, но още не мога да я намерим. Това е профила. Има го и това нещо, но да кажа, сега примерно Израел идват много тук на казино, нали, и те дигат някакъв възраст. Процент, но това е, ще се отплесне много в тези разсъждения. Това са туристи по категория на различните хотели. Чужденците, между другото, предпочитат основно да спът в 4 и 5 звездните хотели. Не знам дали е ясно, имаме над 2 милиона и 100 хиляди нощувки от началото на годината до 30 септември. Първо 9 месеца, да го наречем, което означава средно около малко над 2,2, но аз съм сложил 2,2 средна продължителност на престоя в София. Това е по-ести, нали, официално с това работиме, не си не ги питаме с тези работи. Само една идея назад, извинявайте. Два слайда назад. Много напред отидахме. Така. Между другото, около 70% от всички тези туристи са чужденци. 68-70%. Това е актив. Другите 30% са българи, но в тези чужденци 70% от до края на година ще минем 1,2 милиона със сигурност. Значи 70% смятате, че имаме около 800-900 хиляди чужденци, които са нощували поне една нощувка в столичната. Това не са посетителите, които могат да дойдат за един ден. Това са нощували. Така че има сериозен актив, който могат по някакъв начин да играе ролята не само в София, но и в околностите на София. Превъртаме, ето го престоя, 40% заетост, което не е много. Това може да ви е интересно. Това са най-постоянните хотели в София, от гледна точка на брой туристи. Виждате, примерно хотели са така доста сериозни числа. И следващия слайд това са с броя нощувки. Също за мен е по-важното е, нощувките са по-важни, трябва да призная, защото правилно добре за госпожа Михалкова, нали, ние трябва да се стремим към, да кажем, по-дълъг престой и със сигурност и по-голям приход от един турист, което обаче, нали, е доста трудно измеримо на този етап, тъй като ние, нашите сателитни сметки в туризма, за съжаление, от НСИ, ни отнемат някъде около година-две назад се движиме с резултатите. За съжаление, ние така на тази база трудно можем да прогнозираме. Това е краткото представяне на София като цифри. И може би тук направим някаква релация. Казах за това, че софиянци всъщност или хората, които обитават тая територия, са според мен най-големия пазар на всички съседни нам общини. Не предполагаме, според мен много хора не предполагат, че всяка една община, било то малка или голяма, има своите възможности, с които и интереси, с които да привлича всеки един човек на тая планета, убеден се в това нещо. Друг е въпросът за достъпността на тези дестинации, защото аз мога да говоря примерно за Перник, и за мен това е един абсолютен феномен. Не знам тук, може би днеска дали е бил кмета, но за Перник мога да кажа много интересни неща. Има други проблеми кмета в момента, ги решава. Да, без значение, но иска примерно отбежда, това е нещо, което аз би го изследвал. Да тръгнеш да променяш културата в един град като Перник, нали, за мен това е абсолютен феномен и аз това бих го поздравил за това цялото нещо. Аз виждам примерно в Перник от първо лице, тъй като посещавам роднини
2-3 седмици съм в Перник. Не знам дали знаете, много интересно сега тук ще ви кажа. Може, в Перник, допреди колко години, 20-25, съществуваше лятна писта за ски. Да, така си е. Представите. В Голо Бърдо. На Голо Бърдо, тъй като там живеят тъс ми и тъща ми. И на Голо Бърдо аз се познавам с така хода дрена време с сложено Голо Бърдо, е съществувала лятна писта за ски. Някъде друге чували ли сте лятна писта за ски? Не, беше единствената в България. Беше единствената в България. Разбира се, тя е разграбена, вече не съществува, но казвам ви само какви атракции. Един от най-хубавите музеи, всъщност за мен, е музея на минното дело в Перник. Ако не сте ходили, отидете. Има си човек, който може да ви разходи. Всъщност Трън е другия голям благодат и това са неща, които ние и като столична община, според мен и в бъдещите ни комуникации, може би по някакъв начин трябва да обърнем внимание на регионалните неща. Защо? Защото ние се опитваме да позиционираме София като събитийна дестинация, като майс дестинация, но има една дума, която се казва инсентив и това е поощряващи пътувания или пътувания, които удължават по някакъв начин конгресния или конферентната част на самото пътуване. И това са дестинации, които според мен биха били абсолютен благодат, тъй като аз съм пътувал в този район сравнително много и до Трън, и отвъд Трън, и от сам Трън, и надолу към Кюстино, и нагоре към Божурище. Сега, за съжаление, тук мен ще искаше да видя и примерно някои от хората, които са ангажирани с... Чакай, че забравих сега заглавието. Примерно Чепан, Любо, по-природов ми се искаше да го видя примерно тук, да мога да си поговориме. За Другоманско блато, какво случва там, имаше такова раздвижване, сега на къде отиват нещата, защото това са част от нещата, които всъщност привличат туристите. Надявам се да не съм бил много отекчителен и дълъг. Благодаря за това въведение и допълнение. Господин Ненов, минахме през държавата, през голямата София. Костинброд е една от общините на Запад от София. В предните панели и в разговорите с господин Димов, нали, естествено стигнахме до това, че туризъм, устойчив туристически продукт, първо може общината да инвестира в него, чак когато е решила всички основни социални, инфраструктурни въпроси в управлението и понеже Божурище и Костинброд са каймака на общините на Запад от София, как изглежда тази статистика и какво всъщност се случва в една от тези най-добре развити общини? Аз благодаря за поканата да участвам на конференцията. Благодаря и за въпроса. Първо да кажа за себе си, заместник кмет съм на община Костинброд, ресор образование, култура, социални дейности. Това са част от основните ми ресори. Завършил съм защита на културно-историческото наследство. Гимназията ми е Софийска професионална гимназия по туризъм. Така че горе-долу съм в сегмента на разговор и по ресора, и по образование. Да, така е това, което сте говорили. И една община, когато е готова със своята инфраструктура, тя винаги, разбира се, ако се похвалим, че винаги сме напълно готови, няма как, ние се развиваме. Община Костинброд неспирно и бързо, особено в последните 10 години. Само по население, по неофициални данни, вече минаваме на 36 000. Но аз ще ви кажа всъщност какво сме направили в сферата на туризма за последната година и след това ще се върна малко по-назад, за да може да видите една малка община, защото по статистика се водиме такава, близо до София, на 8 км ни делът, какво прави. Мога да кажа, че през последните 50 години от създаването на град Костинброд и на община Костинброд, тази година честахме 50 години, основен акцент може би не е бил туризма и историческото наследство. Да, общината е развивана във всеки един от периодите си. Една добре развита индустриална община продължава да се развива в тази сфера. Но както град Костинброд, така и останалите 14 населени места в общината имат своята специфика. В последната една година ние успяхме първото и важно нещо да реализираме с голяма гордост и да обновиме една бивша баня, стара разрушена баня, да я направим музей и галерия на града, което е изключително важно от гледна точка на това, че всичко, което се е намерило на територията на община Костинброд в важни археологически разкопки, се намира в Регионалния исторически музей на София.
Дори ще навлезем в процес на преговори с колегите от музея, за да може да си приберем част от фонда, който се намира в София. И закона за културно-историческото наследство предразполага това, че намирайки нещо интересно, трябва да отиде в най-близкия музей. Така че за нас е изключителна гордост, че успяхме да ремонтираме тази сграда. Предстои един проект за оборудване на сградата, който в момента работим. И разбира се, да може да регистрираме музея, да бъде един регистриран музей, абсолютно законен, защото се оказа, че не е толкова лесно горе-долу по документацията, която се изисква да правиш музей и болница. Така ми по документите, които гледах, горе-долу е еднакво. Доста трудно е, но ще се постараем да го направим. Построихме един модерен туристически информационен център, който буквално от месеци нещо работи както трябва. Може би преди една година е готов обекта, там заседава Общинския съвет, но не е това идеята на този туристически център, така че има служител вече, който е там. Направихме първите продукти, като картички, ключодържатели, магнити, обекти, защитени зони, които имаме, защото имаме такива под Натура. Биоразнообразието, което в община Костинброд разработихме един план за туризма, който да може да ни даде посока. Районирахме общината на три зони, които са развити, нали, за да може да бъдат развити северна, южна, западна, да могат да имаме посока в развитието, свързано с туризма. Спечелихме още един проект, който е за втори туристически информационен център, който буквално днес подписахме документите. Той е в Безден. Знаете, че там се намират карстови извори. Там обявиха преди две години района, който е за природен паметник. Тъй, че там ще го вържаме и с църкви, които имаме, които са културно-историческо наследство от местно значение, които в момента реновираме. Това е само за последната година. И учредихме едно туристическо дружество Балканиди с Българския туристически съюз. И в момента имаме намерение и сме в преговори с тях, ще взимаме една от хижите, която се намира на нашата територия. И в частните инвестиции имаме вече издадено разрешение за строеж за 4 сгради по 8 етажа апарт хотел, което е изключително важно, тъй като при нас проблема с настаняването е голям. Да, ние имаме един хотел в града, един хотел, който се намира извън града с неголям капацитет, един, който в момента се строи, до 2 месеца има уверението, че ще бъде готов, той е с ресторант и очакваме такъв голям, който да може да поема, защото имаме обикновено проблеми, когато идват групи, къде да ги настаняваме, с път в София, защото е близо, пак ви казвам, но пък по-удобно е да бъдат при нас. И това през последната година успяхме да направим и да полагаме основите. Да, пак казвам, не е мислено в тази посока много, но пък мисля, че с усилията, които полага общината, с проектите, които работиме, може да се случват нещата. Поставили сме си за цел, взехме правото и управлението на един голям археологически обект с кретиска, тъй наречения дворец на император Константин Велики, 20 000 квадрата, който е проучван последно 90-те години. Имахме голям проблем с взимане на правото на управление на този обект. Успяхме да го вземеме. В момента имаме намерение да проектираме там, и за да може съответно да може да се работи по обекта. И разбира се, имаме намерение и сме отделили средства в следващия бюджет. Може да ви се стори доста абстрактно, но на база на всички разговори, които сме водили, включително и с чужденци, включително и с хора, живеещи в столицата, защото основната ни цел е хора, които живеят в София, във времето, в което се чудат къде да отидат, петък, събота, неделя, обикновено се чудат, имам много приятели, да могат да заповядат, да дойдат в Костинброд, в района на Костинброд, дали за две или за три вечери. Говориме за тези кратки нощувки, които могат да се случват. Ние се насочваме натам. Е да развиеме, пак казвам абстрактно, но ще го направим. Това е обекта на тъй наречената дупка в Царичина. Много интересно, много странно, но се оказа, че има изключително голям интерес. Ние пускахме ни анкети, в които самите граждани го отбелязват като много интересно място, което искат да посетят. И много различно, разбира се, и уникално единствено в страната. Така че в тази посока за туризма това сме направили през предходната една година. Пак казвам, беше важно да имаме музей, за да може музея да ръководи
бъдещите разкопки, които ще се случват на археологичните обекти. Намериха и два обекта, по тъй наречената газова, трансгранична газова връзка България-Сърбия. Измести на газопровода. Това е една римска вила, която е между Драговищи и Голямовци. Там намериха изключително важни артефакти, като една диплома на един римски генерал. Още доста неща, които всичките, за съжаление, пак казвам, се намират в Софийския регионален исторически музей и ни предстоят тежки преговори с тях, да видим какво ще ни дадат в нашия музей. Иначе, за инфраструктурата, без да има добра инфраструктура, няма как да развиваме. Именно заради това в момента тече магистрала Европа. Там сме спечелили с доста борба всички пътни връзки, които да бъдат към нашата община, защото първоначалният проект не включваше тези пътни връзки. Затова и се подписа едно споразумение с Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Доста проекти, които се реализират в момента в общината инфраструктурно относно улици и обекти, за да може да имаме тази необходимо довеждаща инфраструктура. И най-важното, което направихме, всъщност транспортната свързаност, която е голям проблем за общините близко до София и тези, които не са обхванати от градския транспорт на София. През изминалата година създавахме общинско транспортно дружество. Собствено закупихме автобуси и по този начин успяхме да обезпечиме почти напълно транспорта в града и в абсолютно всички населени места. Разбира се, дружеството функционира години и нещо, има още доста да се надгражда, но мисля, че сме осигурили добра свързаност. Разбира се, изключително важно е и бързото реализиране на тъй наречения S-бан, по който се работи. Това е Драгоман, Сливница, Костинброд. Това е тъй нареченото външно метро, което има топла връзка на Обеля. Работи се и по този обект. Така че развитието на националните обекти с местните обекти, с партньорството и с съседните общини и общата свързаност и, както вие казахте, заедност, може да доведе именно до развитие на целия район. Имах честа и удоволствието преди една седмица да се воза на влак Стрела. Да ви кажа, необходимо е да има влак Стрела, поне от София, Пловдив или Бургас. Да не са с 1000 км, возих се с около 400. Не е най-приятното чувство на света, нищо, че под филмчетата сигурно не, който се е возил, нали, по различен начин го представят, но общо взето от Осака до Токио се стига за 2 часа, така че ако може да стигаме и ние от София до Бургас за, не знам, 1 час да стигаме или час и половина, ще е изключително удобство. Така че това са важни места. Аз за стратегии няма да говоря за туризма. За това, което казахте за Софийския туристически регион, аз участвах на учредителното събрание. Ми да, мъртво родене, не е функционирал и от когато го учредихме, защото Костинброд е в управителния съвет на този район, аз не знам нещо да се е случило. Тук трябва нещо тотално да се реорганизира с помощта и на Министерството, защото мисля, че тези райони не функционират. Поне нашия не функционира и трябва да има някакво разделение. И съм съгласен с вас, защото по някакъв начин се губиме в общото. Това е, което мога да кажа за момента. Благодаря ви. Благодаря. Имам един коментар от госпожа Михалкова и ще продължиме. Благодаря ви. Исках да кажа само за Софийския туристически район и не функционирането. Пловдивския туристически район функционира чудесно. Спечелил е 4 проекта по Еразъм и се развива отлично. По същия начин и Старопланинския туристически район. Според мен, можем да започнем с това, с което сме най-подготвени и да правим по-малко. От няколко вече човека, включително и от господин Димов, чух, че все пак сутринта в панела, че няма достатъчно хора, няма ресурс, който да се насочи и да работи в тази насока. Обаче, ако всичките общини назначат един експерт, който всеки ден да качва по един материал за района в социалните мрежи, това е успех. Защото ако ни няма в дигиталното пространство, ни няма никъде. Искам само да кажа, че аз в нашия отдел работим по дигиталния бюлетин Култура на фокус. Всеки месец за цялата страна преглеждам уеб страниците на всички общини и всички туристически страници в страната. Има туристическа страница на община в района, раздел, който не е качен на нито една новина от 2016 година насам. Няма да кажа коя е. Но мисълта ми е, нека да бъдем повече в дигиталното пространство. Господин Златев, как сте с дигиталното пространство при условие, че това, което правите всъщност е нещо огромно и нещо, за което малко хора знаят, защото един човек да започне да трасира толкова
мащабно велотрасета и да ги докара до 175 км е доста сериозна работа. Как се случва всичко това и на къде искате да ни заведете? Здравейте, и аз искам да благодаря за поканата. Казвам се Филип и със семейството сме пример за хора, които са избрали да се преместят от големия град в община Божурище Храбърско от 5 години. Привлечени, че общината се развива много добре, изключително добра инфраструктура, което господин Димов каза, го видях през развитието през последните 5 години. Спомена се за ново строящи се къщи, комплекси. Аз също, което виждам около мене и съществуващи къщи, как се санират, енергийно строителство, покриви. Реално селата са пълни и региона има много, много голям потенциал. Същевременно региона се е с изключително хубава природа, чист въздух и аз от 30 години се занимавам с планинско колездене в много райони на части на България и реално премествайки се в община Божурище намерихме място, където да практикувам и своя любим спорт със семейството ми. За мен беше много естествено инициираната от общината инициатива за развитието на туризма да се включа в нея. Като си има в преди, че през последните 5 години доста се насочено съм изследвал община Божурище, съседните общини, като трасета, общо взето децата ми израснаха по тях. И аз съм чувал твърдението ми, в община Божурище няма планина. Да, няма планина като Витоша, като Рила, Пирино, което каза господин Асенов и доцент Кошев. Ние имаме планини, не една, а две. Едната е Вискяр, където са Храбърско и Златуша, другата е Мала Раковица в Люлин. И община Божурище се характеризира с полупланински релеф, който дава възможност за изграждане на маршрути с много балансирана денивелация, която може да бъде достъпна за семейства, за по-голям възрастов диапазон, привлича на хора от София и също така да се ползва от жителите на общината. Същевременно, ще дам пример, маршрут Храбърско, Златуша, Росоман, Хераково, Храбърско. Това е кръгов маршрут, който е от черни коларски пътища и второстепенна пътна мрежа. Както казах, са ни много добри пътищата, не натоварени. Всяко едно населено място, този кръгов маршрут може да бъде започнат. Всяко едно населено място предлага много добра инфраструктура да се стигне до него, да се паркира общини, площади. И като цяло дава възможност за опознаване на общината, на колело, пешеходен туризъм и едно много добро развитие. Това, което, както споменахте, 185 км, те са плотна и на резултат от 5-годишно изследване, не само на мен, на други съмишленици в общината. Тези маршрути са заснети, като идеята е да са кръгови, да могат да се комбинират един с друг, да хващат всяко едно населено място, да имат съобразена денивелация, приятни спускания, балансирани изкачвания.
Да, тези маршрути са заснети цифрово, същевременно имаме, качени са в онлайн платформи, снимки с административни центрове, гледки, така че дават една много добра база за бъдещо развитие. Освен маршрутите, нали, е програма по биоразнообразието, доцент Кошев, нали, може да даде повече детайл как самите маршрути да бъдат обвързани с биоразнообразието. И ако позволите, бих дал думата на Горица, която мисля, че много добре може да, да даде повече информация как самите маршрути могат да бъдат обвързани с... Ще и дадеме думата, но малко да завъртиме целият панел. Културно, историческо наследство и събития, които има общината. Това е важна част, но преди това, господин Денев, как се балансира? Имаме биоразнообразие, имаме природна среда, която е доста крехка в този регион, тъй като той от една страна е карстов, от друга страна реките и изворите са къси, горите, едните естествени, другите са залесявания, тези, които са залесени, боровите, доста от тях заминаха в последните години. Липсата на земеделие, на активно човешко присъствие затлачи реките, климатичните промени допълнително създават проблеми за водата, като че ли поизчезнаха птиците по пътя, по който има. Как това се балансира? Ще дам един кратък пример, извинявам се. Преди няколко години съборите са ни най-важното нещо от част от културата в нашия край. И на селския ни събор беше дошъл кмета на Сливница, защото моето село е там в община Сливница. И той пита, какво имате нужда, нали? И някой от хората каза, бе, що не направим тук една патека, екопатека, да има туристи. И ние всички хора, които се събираме всъщност веднъж годишно в селото, иначе там живеят трима души, всички подскочихме и казахме, не. Ако се появи екопатека тук, природата няма как да я поеме този трафик. Той сега има мръсни дерета и сега имаме проблем с водата и така нататък. Нека да направим други неща, преди да стигнем до екопатеката. Как се балансира този интерес на хората с изискването за опазването на околната среда и биоразнообразието? Здравейте и от мен. Както всички, първо искам да благодаря на госпожа Деси Василева за поканата, за това, че изобщо организира тази конференция и ни дава шанс да кажем нашите, надяваме се, полезни неща. Искам да благодаря на всички панелисти преди мен, защото наистина имаше много интересни разговори. Аз, така малко история за себе си, казвам се Веселин Денев, част от новосъздадено сдружение, екосдружение съм, което се намира на територията на община Божурище. Така станах екоактивист по неволя. Не съм родом от Перник също, така че да, вече сме двама. Но бих казал, мое щастие, избрах този регион за мой дом. И избрах конкретно село Златуша. Не защото е много развито, не защото живеят стотици хора там, защото има молове или прекрасен асфалт на всяка една улица, а защото е диво и защото е красиво. И защото има уникална природа. И ще се радвам да я запазим такава и дългосрочно. Аз мисля, че може да се намери баланс и стратегия за туризъм би могла да съществува заедно с природата. И те биха могли да си помагат и да се движат заедно напред. И да се дърпат едни други напред. Днеска бяха казани много интересни думи, много повтарени от различни панелисти, стратегии, планове. Но има и много други важни думи, които според мен трябва да намесим в разговора. Като гъвкавост. Защото виждаме, COVID идва и всички трябва да сме гъвкави, трябва да сме адаптивни, бързо и лесно да взимаме решения, за да можем да оправяме проблеми, които настъпват сега и веднага, за да можем да вървим напред заедно. Освен гъвкавост, комуникация също много е важно, защото като човек, като турист, който съм ходил на различни места в България и не само в България, бивам настаняван някъде,
и по никакъв начин на мен не ми е показано с какво разполага този регион. Това също е част от комуникацията. Всички хора, които, примерно, дадена община имат красива пещера, защо не флаери по хотели, по Airbnb, места за настаняване, за да може като отиде един гост на даденото място, да знае то с какво разполага, а не сам да трябва да търси. Ако му бъде показано, може би той ще остане и за повече време. Ако знае с какво разполага този регион или тепърва влизайки в този регион, бъде запознат с него, той ще има много повече шансове да види повече неща. Относно природата в Божурище, биоразнообразие, също едно от нещата, което много ми хареса, когато избирахме нашия имот в Златуша, е прекрасния и живописен път от София. Уникално красив е. На този път са изкачали всевъзможни животни, сме виждали. Да, трябва да се кара внимателно по него хора. Обаче е безумно красив. Излизали са глигани на този път, включително сърни сме срещали на този път, язовци. Уникален регион и е много див. Това го прави все по-красив за мен. Относно екопътеките, смятам, че ангажираност също и самосъзнание. Това са също думи, които трябва да припознаем. И това трябва да са неща, които следваме. Станах, както казах, екоактивист, ако мога така да се нарека, преди 6 месеца по неволя, защото разбрахме, че на територията на нашата красива община, Божурище, се готви проект за златодобив. И проекта хич не ни хареса на хората, които живеем там, и решихме, че е наша отговорност ние да запазим тази природа. Много се радвам, че имахме и продължаваме да имаме пълната подкрепа на общината, на кмета на общината, на целия общински съвет и на общинската администрация, за да работим заедно и да продължаваме да се борим срещу това нещо и се надявам скоро да го доведем до успешен край. Що се отнася до екопътеки, исках да се върна към нещо. Едно от първите събития, което организирахме от нашето сдружение, беше така наречения поход между сондажите. Ние имаме точните GPS координати, където инвеститора искаше, за наше щастие не се случи, да направи 11 проучвателни сондажа с доста голяма дълбочина. Най-дълбокия беше на 350 метра дълбочина земните недра. Направихме тази разходка, поход я нарекохме, буквално за 3 седмици, заедно с хора от сдружението, заедно с граждани от общината, успяхме да разчистим екопътека и да обособим такава за буквално седмици. На тази разходка дойдоха малко над 300 човека. И тя беше много успешна и всички видяха места, които не бяха и подозирали, че съществуват в Божурище, дори хора, които са прекарали целия си живот там. Затова смятам, че наистина има много работа пред всички нас. Първо да запазим тази природа, второ да намерим заедно баланса, за да можем да я маркетираме по правилния начин, да направим правилните стратегии, планове и туристически продукти, които да покажат този регион не само на хората, които живеят в него или единиците, които като мен са избрали да се преселят там, а да го покажат на по-голямата общественост, естествено. Отново, тук идва самосъзнанието на всеки един от нас, че тази природа е такава и тя трябва да бъде опазвана. Това е задължение на всеки един от нас. И да, правилните планове с правилната ангажираност, мисля, че е възможно да се постигне нещо подобно. Преди да дам думата и на Горица, ще се върнем към доцент Кошев и ще използвам неговата широко познание върху региона, не само върху биоразнообразието му. Тъй като трябваше да имаме в панела и представител на регионалния музей в София, който отговаря за археологията на целия този край, но за съжаление нямаме. Все пак да дадем контекста за това злато, което е злато, но не е това добивното злато. Какво археологическо наследство вероятно се крие в този регион, защото дотолкова, доколкото в Костинброд има стари проучвания, а сега покрай спасителните разкопки по строежа на магистралата, газопровода и линията се откриха нови неща. В Драгоман също се откриха доста неща покрай такъв тип спасителни разкопки. От другата страна, нали, е комплекса Гърло,
Тоест имаме очевидни податки за богата археология. Все пак тук минава и най-важният път през средновековието в този регион с всичките му дериватни пътища, които са минавали през него. За Вискярска планина всъщност ние повече знаеме топонимия. Много са фрагментарни археологическите проучвания, които са правени в нея. Най-добре запазената и за съжаление доста зле експонирана археологически обект е крепостта Петлючи камък в Дугур Голяд в Сливница, но малко повече да ни разкажете за този регион в този контекст. Знам, че не ви е пряката... Точно, да. Ами, това е, че учените, когато говорят, обичат да говорят за нещата, които разбират. Поневоля се занимавах и с историята, археологията на района, по край развитието на стратегията за туризма. Естествено, работихме с специалисти, с които комуникирахме много. Божурище, ако говорим за него специално, е неразработена златна мина по отношение на археологията и историята, защото няма разкрити и социализирани обекти. Дори преди няколко дни обикалях на южно от Пожарево, има археологически разкопки, имаме данни за стражева кула от средновековието, средновековна България. Ами там, ако отидеш, нищо не можеш да видиш. Смисъл, те са едни хръсталаци. И всъщност аз видях неща, които, нали, мен също ме интересуват, диви животни и така нататък, които записвам. Това, за което говорите, като основна линия, която върви, това е пътя Via Diagonalis, който, нали, минава от Константинопол за Белград, а след това продължава към Рим. За този път има две мнения. Едното е, че е единствен път, а може би има и дихотомия, смисъл пътя се разделя, като една част от него минава вече и през самото Божурище, вероятно върви през булевард Царица Йоана, да свържеме тук София, преминава по край един вид мечтания път между индустриалната зона и София, но на времето е направен. На юг остава една вила в Филиповци, римска вила. След това преминава през Гормазово и оттам излиза на местност Кара Качани, където всъщност е открита и една милиарна колона римска. По този път всъщност има доста археологически данни за археологически места. Това го установихме, пише го и в общия обстройствен план на общината. В такъв случай в Пролеша, което също се намира на този път, също има останки, но те се намират под църквата на Пролеша и няма как да бъдат проучени. Има открито монетно съкровище, мисля, че от няколко килограма също в Пролеша. Така че това е една неразработена златна мина от гледна точка на туризма, защото туристите, ако, както говорим, ако дойдат, е хубаво и да запознаят нещо друго. Нали? Може да покарат колела, да видят хубавата природа, но да разберат нещо за историята на района. Това по отношение на историята, това бих могъл да кажа, но просто съм като любител по-скоро, който разглежда района. Интересното е, че съществува още един римски път, който съм го търсил, но не съм го открил. Той всъщност върви от Средец към Кюстендил и се предполага, че минава точно по край Златуша, Росоман и така нататък, като в Росоман има открити статуетки на Зевс, които предполагат, че имало и светилище по пътя. Но тук бих малко искам да продължа темата с Драгоманското блато, защото ми е много свързано. Искам да дам един пример как една община може да има безценна площ от гледна точка на биоразнообразието, която може да привлича туристи и ученици и в същото време да не се ползва добре. Имах щастието като начинаещ учен да изследвам Драгоманското блато. След това моите резултати влязаха в предложението за обявяване на защитената местност. Това беше още преди появата на Натура 2000.
цялото дейност се движиш от една неправителствена организация. В смисъл, държавата нямаше нищо общо. След това обоградяването на самото блато, защото то е все пак за хора, които не са биолози, е труден терен. Тоест да се направят вътре мощчета, наблюдателна кула за птици и всичко това се извърши от неправителствени организации. След това се направи един център, който е информационен, но всъщност него няма човек, който тотално да работи. И сега до там сме стигнали, че например в Сълута неправителствената организация, която е Балкани се нарича, с доброволци, като мене, децата ми и други, всъщност правим разчистване на блатото и го обоградяваме, за да бъде удобно за навлизане от туристи. Така че ето какво нещо е да имаш, това за мен е една огромна скъпоценност, защото блатото има 240 вида птици, от които и 110 гнездящи. Наскоро беше открит миналата година сив жерав, това е птица, която изчезна от територията на България 1906 година. Т.е. връща се птици, които са нещо уникално за нашата страна и те могат да се наблюдават с бинокъл или от наблюдателната кула, но няма всъщност начин на туриста да отиде и да разгледа това нещо. Така че говорим за един такъв случай, който е от гледна точка на организиран туризъм, нямам наблюдение, като биолог говоря това, което виждам в момента. Така може да обвържеме тъжно понякога биоразнообразието с туризма. Имаме доста тъжни примери, за съжаление. Горица, да ни кажеш за тази идея за маршрут, който да свързва всъщност културните и исторически обекти. Господин Златев ни насочи към вас. Да си благодаря за конференцията и за организацията. Ами аз малко по-отдалече ще тръгна. За мен е това, което говорихме още в предишните панели за клъстъри и други неща, то някакси се получи естествено при нас, в нашия регион сега, защото се видя ясно как първо гражданите, местната власт в самото Божурище се сплоти при надвисналата голяма опасност, което е доказано в историята, че като се случи нещо така по някакво сътресение, хората нещата се обединяват. Така че при нас естествено се получи това, обединихме се да се борим срещу това на наша територия да няма мина. Обаче то пак по естествен път се случи така, че и околните общини, нали, защото тук пропуснахме да кажем много важен детайл, община Сливница, община Драгоман, община Перник излязоха официално с декларации, подкрепени с пълно мнозинство от техните общински съвети, че не желаят на територията на този регион да има минно дело. Тук е много интересен един друг контраст. Имаме община Перник, една огромна община, която е страдала от минно дело. И имаме една община Божурище, разрастваща се, малка община, обаче с много богатства на нейна територия и виждаме от всички показатели тук, че добре се развиваме, т.е. една община, която застава и казва, ние не искаме тук да има мина, благодарение на нашия кмет, благодарение пък на община Перник, кмета го виждаме, че човек иска да развива Перник в друга посока. Та, в този ред на мисли, за да се развие туризъм, да, той не е най-важното нещо, но той е една брънка. И пак всичко тук обединяващо. Одеве се питаше в предния панел как се прави баланса. Ами трябва да има баланс. Не можем да зачеркнем земеделието, защото ние трябва да имаме земеделие на нашата територия. Да, ние не сме водещи в България по земеделие, но Софийското поле е давало и продължава да дава един достатъчен дял и то с добро и високо качество, защото пшеницата, произвеждана в нашия регион, по БВС е с най-добри показатели. Всеки, ако си е на мястото от пъзела, нещата ще върват напред. И тук идва момента ето и за туризма. Не може община Божурище сама не може да развива туризъм. Община Перник сама. Ние, нашия регион, трябва да се обединиме и то ще се случи естествено, то се случва. И ето аз ви казвам, много ми хареса господин Пенев това, което каза, страхотна презентация, че те софиянци са тези, които ще са нашите посетители. Ние няма да гониме туристи от Япония. Въпреки, че биха могли да дойдат, обаждали са ми се, била съм 11 години кмет на Пожарево, обаждали ми са ми се японски туристи да дойдат да правят на фестивала на лютеницата, лютеница с нас. Защо не? Обаче, ако тия неща се обвържат, ако се направи
една, няма да използвам думата стратегия, защото и мене много ме дразни, както и думата система. Системата, това е системата. Приоритетите, ако си степенуваме правилно приоритетите, първият ни приоритет какво е? Да имаме добри условия за живот на нашите жители. За да имаме добри условия на живота, трябва да имаме чист въздух и чиста вода. Водата няма как да я опазим, ако имаме мини. Това на всички ни е ясно. Няма да дойде инвеститор да ни каже, ние ще ви замърсиме водата, но ние го знаем, всички го знаем, негласно. Чиста вода, чист въздух, оттам ще дойде и туризма. И ако аз, примерно, съм софиянец, защото аз па не съм родена в Перник, ама па съм родена в София. Нищо, че съм селенка. Защото нямаме родилен дом. Имало е в Златуша, между другото, родилен дом, паметник на културата е сградата. Да. Но е на частен собственик, не иска да я предостъпи, иначе много интересна сграда, но това е било единствен родилен дом в нашата община. Та, от тук вече какво имаме в нашата община? Имаме църкви, стари няколко в общината, които си струват да бъдат разгледани и видяни. Ние няма да правиме масов туризъм при нас. Защото някой каже, какъв е бълвия, питах, такъв ще е баланса. Ние няма да правим масов туризъм, ние ще правим алтернативен туризъм. Ако аз съм жител на София и до цялото и неделя и нямам време да хода някъде си, ще ми е супер да отида да покарам колело в община Божурище, да се разхода по пътя на сондажите. То не е пътя на сондажите, тия, които сме си местните, си го знаем, то район, че е красиво. Красиво звучи, е колов, пътя на сондажите. Да. След това, бих, примерно, ще отида до Костинброд, до Червиляка, ще обядвам. Там много е приятно мястото. Даже мога да нощувам в хотела, после на други ден да се разхода до Горголят, до Майка България, където има... Това е един страхотен паметник, никой не го спомена. Това е едно страхотно място, като природна даденост, като история. Там шопите от региона са бранили жени и деца, се включили в битките, за да опазят границата ни. Има история, има красив паметник, има огромни поляни, на които може да се пускат хвърчила. Стига всички ние, обединени от този регион, предимно общинските власти, да може да задействаме нещата. Имаме предпоставки за развитие на културен туризъм, на фестивален туризъм. Ето това лято бях в община Перник на невероятен джаз фестивал. Значи Банско джаз фест не струва, честно ви казвам. Това беше невероятен фестивал. Ние в нашата община подготвяме, дай Боже да стане в бъдеще, да правим и ние фестивал, който да е тридневен, да имам театър, кино, музика, три направления. Така че всичко това може да се случи. Имаме даденостите, стига да поискаме да ги покажем. А ние искаме да ги покажем. Това е едно добро начало. Така че това е, което аз мога да кажа. Благодаря ви. Да. Да, да. Про. Знаете ли кой е най-ценният ви ресурс? Всъщност това, което казахте ви. От качеството на живот, съответно и оттам ще дойде този продукт по съвсем естествен начин. Напълно съм съгласен с вас. Как обаче да задвижиме този процес на разговор и на събиране на различните видове инициативи, за да се превърнат те от индивидуални инициативи, от инициативи на една община в нещо устойчиво и нещо, което може да накара, защото не в крайна сметка туризма не е да ходим на хубави места просто да ги погледам, а да оставиме пари в местната общност. Това е целта на туризма. Иначе другото е просто, нали, поклонничество, разходка и така нататък. В момента по-голямата част от туризма, който върви на Запад от София, е такъв. Няма, ще покараме колело, ама къде ще оставиме парите си? Ще отидем до Драгоманското блато, въпреки че то там в момента не може да се отиде. Няма къде. Как се случва този процес на ето, има потенциал, за някои неща вероятно чуваме тук, че ги има, но как се случва между три общини, да речеме София, която е голямата община, Костинброд и Божурище? Ето, те имат едно нещо общо. Зоната, защитената зона с Божурите, която е между... Да, местност, която е между трите общини, но тя там туристи не събира.
Как се случва създаването на един такъв, да речем, интегрален туристически продукт, който да може да бъде маркетиран, да може да доведе туристи от големия град към, да им покаже нещо интересно, уникално и след това да оставят нещо тук? Аз едва ще дам панацеята, но ще пробвам така да развия някаква теза. Сега, заместник метод казва доста правилно. Всъщност, моята теза, аз като, ако се възприема като пътуващ човек, отивайки във всяка една малко населено място, някой път бежаме сега, защо спираш тук? Аз викам, ние сме дошли до някакво място, примерно отиваме в музей на киселото мляко, нали? Търся някъде нещо, което мога да оставя някой лев в местната община. Всъщност това е най-важното. Импакта на пътуващия, тази модерна дума, да остави нещо в местното. Т.е. отивайки там, замърсявайки природата с автомобила, стигайки до там, нали? Това оставиш нещо, да си купиш нещо в магазина. Може някой път да е символично, защото не винаги можеш да намериш място. Всъщност, един от големите проблеми на подобни малки общини, това, което забелязвам аз, е, примерно в Трън. Трън до преди 2-3 години нямаше къде да обядваш значително място. Горе-долу. За съжаление, Павел, казвам. Тоест, там има вече зенечи, нали, но нас ни трябва тези общности, за да може човек, защото софиянец, всеки пътуваш, нали, изключвам, няма значение софиянец, половичанец, но всеки тук, особено тук в столицата, хората имат финансовите средства и биха потребили със сигурност някъде да хапнат, защото всъщност местата за хранене са най-посещаваните от всеки един турист. По всякакъв повод ти ще седнеш да обядваш някъде, ако отидеш, търсиш нещо да вземеш. Сувенирче, едно време на Драгоманското блато имаше толкова много неща бяха направили, вече не знам, има ли ги, всъщност мисля, че ги няма вече те неща. Всъщност хората в някакъв момент искат да потребят, ама няма какво да потребят. Това е голям проблем. Аз съм съгласен тук напълно, че трябва да има инфраструктура. В някакъв момент виждаме сега хотели, апарт хотели. Това може би отчасти е доста добре, за да могат да остават повече време. Защото едно е да отидеш за един ден да се нахраниш, друго е да нощуваш, да се нахраниш, вечерта може би да още нещо да потребиш. Сега, аз вярвам, че като говорим за комуникация, защото казахме комуникация и общности, само по този начин ние можем в някаква инициативност сега... Хубаво е, нали, имаме министерство, което може да води някаква форма на фасилитатор в подобни неща. Всъщност тези ОУТР-та, да ги наречем, всъщност това им беше основната функция. Ние да разбираме за подобни неща, които има, и няма да стане с една публикация във Фейсбук, казвам го най-отговорно. Тук трябва целенасочена комуникация на всяко едно място, представяне на всяка една зона, ако можем така да я наречеме, и тя през, да кажем, през региона. Тогава е много по-лесно, ако това нещо функционира, много по-лесно е в София ние да знаем какво се случва в Божурище, Дагоман, Трън, Кюстендил, ако нямаш, нали, такъв специфичен интерес. Но аз бих препоръчал, нали, социалните медии са прекрасно, аз напълно съм съгласен, много, много лесно е на общини като Костинброд, Божурище, ако имат така, те са според мен доста по-гъвка, включително от столична община, почти съм убеден в това нещо, да инвестират в социални медии и в събития, които случват на место и да бъдат само Таргет София, нищо повече не ви трябва. Само Таргет София, според мен, би било прекрасно. Между другото, Трън, има едно трънско дружество, не знам дали го знаете. Те за доста, съжаление, няма ги. Аз имам там един много бърт познат. Ще да е тук. Господин Палахутев. И въобще цялото дружество за мен е супер много интересни неща правят. Можем да видите, примерно, Фейсбук страница много интересна. Събития постоянно, обиколки, постоянно скачат някакви върхове, постоянно някакви инициативи, които лека по лека започват да овладяват шопър, айде да го начнем софийския жител до някаква степен. Но все още не създават продукт, който да оставиш пари там, за съжаление. За съжаление, да, това е по-голямата... Иначе те вършат изумителна работа по популяризиране и привличане на хора. Нямаше къде да седнеш да хапнеш нормално в тая част. Според мен е комуникация. Аз бих бил активен, особено от малките към големите, защото големите към сега преди столична община, ние сме си по някакъв начин така, в нашите си проблеми
не малки никак, но ако има инициативност, ние никога не сме, аз никога лично сега за себе си говоря, нали, никога не сме връщали някой, който има някаква идея, ако можем ние по някакъв начин да я промотираме или позиционираме. Примерно, не винаги малката община може да участва на голямо изложение, но ето, примерно, това е една добра възможност в някакъв момент, нали, на станда на столична община се появят тук регионални общини, които да покажат своите данни. Да ги поканите възможности. И да се разберете да го направите. Вижте, не винаги всичко трябва да бъде някой дълго да кани. Мисля, трябва да има инициативност. Аз за това казвам, ето казвам, ние ОП туризъм, много малко хора, включително в София, знаят, че съществува това предприятие. За съжаление, нали? Но ето на подобни форми, това е ценно. Всъщност да знаем, че има някаква структура, която има някакъв интерес и когато има отсрещната страна, аз съм готов, нали, да си сътрудничим. Аз кръгли маси, супер, подобни форуми са ни важни да може да се запознаваме един друг. Да. Така, понези деси ми дава срок, дава знак, че трябва да се ориентираме към приключване. Господин Димов. Да, не може накрая аз да не кажа все пак нещо. Ще се опитам да бъда кратък. В крайна сметка това, което чувам от вас, от всички вас, прави сте за почти всичко, което казвате. Разбира се, аз ще повторя това, което казах и в първия панел. Всяка една община трябва да прецени от какво има най-голяма необходимост, това, което желаят най-силно хората, един кмет, който получи тяхното доверие, разбира се, да им го даде бързо и адекватно. Така съм се постарал аз да бъда в тези 9 години, откакто съм кмет на община Божурище. Имаха нужди от пътища, улици, водопроводи, паркове, ремонт на всякакви обществени сгради. И едно от основните неща беше центърът на Божурище площада. Защото говорим Костин Брод, развита община, всички други общини в България имаха центрове, имаха площади. Само ние нямахме. И не може една такава община да няма площад, а да тръгва да прави велоалеи или друг вид развитие на туризма. Нали, то не е сериозно. Обаче вече когато имаме и площада, и всички други зони, които сме направили, надградили, и всички други видове дейности, тогава вече общината е готова да работи за развитието на туризма. И това, което аз съм обещал като кмет, знаят го повече от присъстващите тук, че до година ще заложим и в структурата на община Божурище брой служител, който да отговаря цяло и само единствено за туризма. И това, което госпожа Михалкова каза, да, ще се пускат информационни действия, ще се провеждат и всичко останало, което да надграждаме и да се провождаме това, което трябва да се случи. Но, за да работи туризма в община Божурище, както и вие казахте, трябва да има къде да оставиш лева или да не е само поклоннически или друг вид туризъм, а да е пълноценен туризъм. И това, което аз го имам като стратегия, като желание да го развия, е следното. Каза го и в първия панел, да направим парк-музей на авиацията за първото летище в България, за община Божурище. Историята, такава каквато е била, да я създадем, пресъздадем, да я предадем на идните поколения. Имам идея също да развиеме и туризма в посока минерални води, защото Божурище има и минерални води, за което аз с огорчение казвам, защото още от първия мандат щях да работя в тази посока. Направих стъпките, обаче тогава Общински съвет ме възпря и не ми гласуваха една скромна сума от 20 000 лева, за да разработиме един от тези източници на минерална вода. Защото когато имаш един музей на авиацията, единствен по рода си в България, той ще ти привлече софиянци, най-близо до нас, столицата, 2 милиона и кусур хора. Да, те ще дойдат в музея, ще се качат на даровете с реалния размер децата, вашите деца и моите деца. След това ще отидете да речеме на минералния басейн, със съответния хотел, със съответния ресторант. След това да речеме до Божурите, местността, която е защитена. След това веломаршрута, който иска да дойде с колело, да може да обиколи. Направихме пазар общински, живи и здрави ще има и пазарен ден. Там има и продукция, домашно производство на хора, които занимават с този вид дейност. Така че, когато направиш всичко това, тогава вече съм готов да вадим пари от бюджета и да презентираме, и да се рекламираме, но да сме готови.
Защото до момента, вече девета година, аз работя и създавам инфраструктура и много други видове дейности, по които трябваше да ги набаксаме, защото бяхме много изостанали в крайна сметка. И това беше факт. Сега вече не сме и вече мога да отделям и ресурс и в тази посока. И затова съм и тук. И благодаря на Деси Василева, благодаря на всички вас, че се отзовахте и направихме това прекрасно мероприятие, което е в полза и най-голямата полза, че показва, че сме заедно, готови да устояваме, да се бориме, да защитим това, което имаме, а то не е никак малко. Благодаря ви. Аз казах, че панелът ни е сложен и няма как да го изчерпаме в времето, което ни е дадено, за съжаление, и че най-вероятно ще трябва да се срещаме пак, защото тази тема и необходимостта, свързано с преразработването на туристически продукти, на експониране на културно-историческо наследство, всъщност е, може би, най-важно е там, защото наистина каквито инвестиции да прави една община сама по себе си, каквито инициативи да имат гражданите, неправителствени организации, колкото и доброволци да се съберат да оправят Драгоманското блато и така нататък, то устойчивост, това за което е най-важното, нали, няма как да се случи, защото всичко ще зависи от волята. Нали, ако се върнем към примера с Трънското дружество, ако утре двама-трима от тези много хубави хора се откажат, всичко, което те са направили, най-вероятно ще отиде, за съжаление, по дяволите. И там пак ще настане същата дивотия, каквато си беше и преди това в нея. Благодаря ви за това. Съжалявам, че не можах да ви задам повече неудобни въпроси. Искаше ми се, защото има и такива. Ще върна микрофона на Деси Василева за последни думи. Благодаря ви. Да. Съм убеден, че всичко, което се изговори днес, се случи и ще кажа защо. Първо, община Божурище много добре е развиващо се икономически. Има много добре развиващо се земеделие. Сега говорим за туризъм и всички предпоставки, които господин Плевелин каза за устойчиво развитие. Но това, което видях през последните 6 месеца, от първо лице, обща заплаха, която инвестиция и минно дело, което абсолютно противоречи на всичко, което си говорихме на днешното хубаво събитие. Видях едно безпрецедентно обединение. Господин Димов като кмет, който застана на страната на гражданите, общинска администрация, общински съветници и гражданите. Само за 3 месеца, някой път се засегна в панела, бе проведен безпрецедентен референдум, успешен, малко цифри ще дам, на фона на умората на хората от избори, повтарящи се, ниска избирателна активност, между 25 и 30%, община Божурище постигна 59%. Хората отидаха и казаха, че не са съгласни с развитието на минна дейност. Имаше населени места с 70% избирателна активност, 80-90%. И искрено се надявам да сме чути от всички институции и всичко, което говорим днес, вярвам, че се случи, защото има обединението на гражданите, не сме двама-трима, а имаме пълната подкрепа на местната власт, на останалите общини, Перник, Драгоман, район Банкия, Сливница. Така че мисля, че днешното хубаво събитие е само началото. И само аз една дума ще си позволя накрая, защото в известен смисъл, нали, трябва да благодарим на тези, които се опитаха да направят това проучване. Защото ние златото, за което си говорим целия ден, то съществува си е там от хиляди години. И ние всъщност за първи път в резултат на този референдум и на тази борба, която божурчани водиха срещу инвестиционното намерение да се добива истинско злато, се събираме и говориме за
ето това злато по начина, по който го изговаряме. За неговата комплексност, свързаност, за възможностите му да дава устойчив продукт и да прави всъщност качеството на живот и околната среда по-добри и не само за самите общини, но и за цяла България, защото в крайна сметка ние не сме нещо, което стои там в страни и във ъгъла. Така че да, може би това е някакъв хубав ефект на целия дефект, който се случи. Деси. Много благодаря, Асен. Много благодаря на всички вас. Сърдечни благодарности наистина днес на този форум. Разгърнахме доста теми. Много важни, интересни неща се изговориха и аз лично поемам ангажимента. Тази информация да излезе, да има доста сериозна публичност, въпреки малката аудитория днес тук, всичко, което беше казано, ние се постарахме да запишем, ще подготвим прессъобщение за всеки един от панелите, всеки един акцент, всичкото, което днес обсъдихме, ще има тази публичност, защото референдума, който се проведе и тези битки, които се водиха в община Божурище, които са наистина добрият пример за едно обединение. И аз лично съм горда с това, че съм от Божурище и че всички тези хора показаха какво е обединение. И днес също се обединихме всички, че това е ключовото, да бъдем заедно, да бъдем обединени. Нещата, които се изговориха в панелите, това, което казаха и районните кметове, че всъщност, когато заедно случваме нещата, те самите започват да стигат до извода какво трябва да се прави. В тази сложна политическа обстановка, в която ние се намираме, започваме да търсим сами решенията именно чрез тази инициативност. Благодарение на хора като Сдружението Заедно за чиста природа. Благодаря на всички вас, че сте активни и че сте тук и показвате своята ангажираност. Това трябва да правим. Това е начина, това е подхода. И именно това обединение, това заедно ще ни води напред, защото това се случва, когато има проблем. И аз искам да гледам позитивно и избирам да гледам позитивно. И този проблем всъщност ни кара ние да се развиваме. И именно когато има проблеми, ние търсим решенията. И тези решения обикновено се решават, когато ние се обединяваме. И днес видяхме много такива примери, много неща си казахме и вярвам, че тези запознанства и тези разговори, които проведохме, ще доведат до нови обединения и до нови идеи, за да можем ние да не чакаме някой друг да свърши нашата работа, ами всички ние да бъдем добрите примери. Бъдете добрите примери и много ви благодаря за днес. Благодаря на всички.